И здравейте, приятели, аз съм Виксана и в днескашното видео ще направим един Fortnite Challenge с моят приятел Дани, който е един чест. То правилата на чаленджа са: имаме право да утнем само един чест и трябва да си останем с този лут до края на играта, като трябва да уиннем. Имаме право да взимаме само хилове и патрони. Да, няма да ви бавя, нека преминаваме към видеото. Къде ще паднем? Дай на някое по-далечно място, където има един чест, някъде два честа, такова да се. Аз падам, отвам си единия чест и това е. Аз съм на 150 FPS. Нямам си на представа къде има честове. Хората са не сме играли чак толкова много и не знаем много местата и нещата, така че... Да. Така, си лендвам и момента на истината AR. Окей, AR. И катана, вау! Това е много добре, даде ми катана. Имаме право само да взимаме хилове и патрони. Да. Това място actually не е лошо. Имам време да те ребутна, ако умреш. А ти защо се навря там? Тук има доста хора. Той има помпа. А не. Окей, уби го. Окей. Идвам. Окей. Мисля да те работна на малко по-сейф място. Та ти сега имаш право да утнеш още един чест, който да ти е с едно първия. Я маркни къде мога да те работна. Аха, видях. Да. Окей. А защо го пуснах това? Ясно. Оф.
в началото изфармих тези левели и после спряхме да играем. И мен. Нас ни бият май един тим. Но едно е. Дет. Дет. Тоест ние всъщност нямаме право да взимаме такива неща. Или? Всъщност имаме. Маска. Тя не се брои като оръжие. Аз взех 50 речарджа маска, брат. Insane. Кажи за какво, ако играеш SMG. Еми, тук, те ще ти дам. Вярно е, това може би ще ни е една от най-спамерските игри. Аз не играя SMG. AR. Би трябвало да знаеш с какво съм. Ти сложи ли бобчета тук? Вземем малко метал. Ела се хилни. Не, просто имаш такъв пърк. Пърк ли се нарича? Не знам. Да, нещо такова. Всъщност, ако не се лъжа, това ще е опното да си наем бот, защото... Да. Еми, то ние като цяло не взимаме други въоръжения, просто нямаме бот. Окей, да видим. Взех Firebone. За какво е? Reload your weapons faster. Окей, това ще ни помогна. За сега вървим добре към килове. И към неща. Бият ме. Те ми бият бота ли, бе, брат? Не знам, май е само един. На едно е. Тая игра ще е много спам. Найс. Трябваше да изпия още, но нищо, ще си взема минутата после така иначе. Гадното е, че ми виждат медальона. Окей. Играй го по-сейф обаче, става ли? Отзаде? Убиха ни бота, бе, пич. Тук ако имах една помпа. Окей, убий го. Дай да играем малко по-сейф, защото много ръшваме. А с този един вейпън не се знае до къде ще стигнем. Какво? Ти си с това скопнатия ли? Крак. Спам? Те са добри, окей, аз ще избягам.
Да, същото ще направя. Окей, мисля да ги аутплейна по някакъв начин. Окей, ръчнаха ме двамата. Дет съм. Аутплейни ги, влезни в зона, имаш метките достатъчно. Ръчнаха до тук си. Nice try. И хора, както виждате, първата игра се провалихме, така че влизаме във втора и продължаваме. Да, хора, така сега си изберем някое такова местенце. Некое скрито е такова, може би. Въпреки, че сме малко близко. Близко сме до всичко, така че трябва после да ходим отстрани. Махни си Марка. Well, I'm landing here. Да, при мен има. Окей, нека видим. Чекай. Пистолетче. Взех SMG. Well. Ама ти знаеш какво е SMG? Но това е гадното. Окей, дай тази игра ще го играм после кивара се махам. Няма да те спасявам после, така че идвай. Възможно да са били ботове там. Идвам. Както видяхте, хора, Дани рейджна. Не. Даде ми доста тъпо оръжие. Two hours later. Човек. Това да му игра много... Добре, не е на толкова. Имат помпи.
На едно е. Добре, тук трябва да го играем IQ. Добре, нека помислим как да го изиграем. Като има ръчно. Ти за мен ли си? Отдеям, те решиха да ни спамат. И двамата са горе. Дец. Един е изчистен. О, тук ще те ревайвам. Ето ти вземи. Не, имам си. Аз имам и медкит. Аз имам медкит, бе, брат. Имах 9. Аз взех ли му патроните, въпрос? Да. Окей, първи фиш. Обаче си намеря да сме в зона, после да не се местим. Аз стим по-напред. О, има бобче. Окей, ще си фишваме ето тук. Аз почвам да стъквам. Може би ще изостава бобчето даже, да. Така ще направя. 2 hours later. Окей, ще трябва да тръгваме. Да, let's go, нека се започва. Сега, опитваш се да избягаш абсолютно всички хора, които виждаш. Така, сега отиваме по-напред и продължаваме. Аз имам 4800, ама купих, нали, един бот от DVI. Така. Брат. Не можем, не сме зона. Ако имаш място.
Въпросът ми е, че трябваше да стъкна още един white flopper. Да. Хора, съжаляваме, че тази игра повече не е толкова много битки, ама аз мисля, че той се няма много хубаво време. Да. Както казват хората, all in so in. Окей, взех макс патрони, ала тук има патрони. Сигурно съм към 300. Има някой човек умрял тук и ги взех. Оф, много съм тъп. Я лови риба е така от храста. Не от храста, чакай ще направим база. Е така. Ела лови, че се пребих да изям един фовър. Давай, Дани. Не се чуват никакви битки, значи абсолютно всички може би кемпът. Ела да е зон, бързо. Ела да е зон. Идваш ли? Десай, да. Да е зон пас. Защото по-лесно ще стигнем... В смисъл ще стигнем без да ни забележат. Да. Въпросът е, отгоре имахме хора, ако не знаеш. Ще ти макна Марка. Не си. Нещо не ми излиза. Ето. При мен има човек. Окей, боте. Ще се изпия единия шилд, защото няма да изяждаме на рибка. При базата ли си? Пред нас са. Ела, при базата. Ръчнаха те. Даниела, при базата, защото нищо няма да им набия. То това е като хантинга. Така изглежда. Така. Окей, ела да се заврем отдолу. Или? Брат, трябва да го играм много сейф. Не ни върза обаче. Точно обратното на вързани. Въпросът ми е защо се движи толкова бързо една от последните зони, бе, брат. Не, няма да се... Трябва да слезем отдолу. Ела при базата ни. Да, знам. Видях. Взимай си неща. Оле. Добре, те не знаят, че имаме чак толкова много хил. Разделиха се много жестоко. Фак. Удариме с... крак. На мене. Имаш достатъчно хилва, може да постоиш малко.
Пак ли не ни върза? Ще ни върнем някога. Он дома. Десен. Коучвай. Имам 3 медкита. Има доста билдове. Хилин попър. Доста околни. Има малко, не мога да видя демидж. Имаш билдове. Беше да спреш. Найс. И хора, това е от днескашното видео. Ако ви е харесало, дайте лайк и се абонирайте с камбанка за нас за още такива интересни видеа. Бай-бай.